Започва подготовката за зимата в Русенска област. На свикания днес щаб за готовността за поддръжка на пътищата от община Русе изтъкнаха като проблем, който се наблюдава всяка година, непроходимостта на второкласната и третокласната пътна мрежа. Става въпрос основно за пътя, както всички го знаем, Русе-Кубрат. Той обслужва доста села на територията на общината, а също така и съседните общини, и всяко едно такова затваряне е фатално. По същия начин третокласният път от Червена вода до Семерджиево и Вятово, той така е последен, както се казва, в почистването от колегите от републиканските, от областно пътно управление, и затова и там имаме сериозни проблеми при тежки метеорологични условия. Останалите общини в областта на този етап декларираха готовността си за поддръжка на пътищата през зимата. Предстои през месец октомври да започне процедура за обявяване на нова обществена поръчка и до края на ноември най-късно да сключим договор за новата календарна година. Актуален е общинския щаб за изпълнение на общинския план за защита при бедствия. Състава на доброволното формирование също е актуализиран. На територията на община Бяла имаме и няколко язовира. Състоянието на повечето от тях е добро и също е започнато понижаване на нивата им предвид предстоящите дъждове. Имаме общинска техника, с която почистваме вътреселищната мрежа. В момента тече обявена е на сайта обществена поръчка за общинската пътна мрежа. Направен е график за почистване на електропреносната мрежа и мисля, че сме готови за зимата с подготовката. Предвидени са средства за изкърпване на общинската пътна мрежа, там където тя е компрометирана. Вече е обявена обществената поръчка за зимното поддържане, като община Две могили не разполага с тежка техника за изличане на закъсали товарни превозни средства, като ще се разчита на снегопочистващите фирми. От областното пътно управление в Русе увериха, че разполага с достатъчно техника за поддържане на републиканските пътища. Общо машините са 95 броя, като лугоразпръсквачи 2 броя, пясъкорастилачи 1 брой, пясъкорастилачи комбинирани 31 брой, товарачни машини 7 броя, снегорини гребла 50 броя, роторни снегорини 4 броя, общо 95 машини, като има разпределени по критични участъци влекачи за извличане на закъсали автомобили. Това са основно по главните пътища, тъй като интензивността там е по-голяма. Между 15 и 25 октомври от областното пътно управление ще извършат проверка на техническата изправност на всички машини.